На територията на града тя е първата от този тип. Новата придобивка се различава от досегашните шахти с това, че има заключващ механизъм, което е превантивна мярка срещу крадците, свикнали по този начин лесно да се здобиват с метал за продан. Друго предимство на новия тип шахта е, че монтирането й става за 3 часа, докато за предишните периодът бе 3 дни. С подмяната на шахтите продължава обновяването на улица Васил Левски. Преди 2 месеца бяха засадени 45 нови дървета, а старите бяха изкоренени.